Здравейте, аз съм Благот и днес Фридъм ще изпълня едно предизвикателство да яде лъжица от... да яде канела и то доста. И още едно решихме да го направим малко по-трудно, като канелата срока на годност е изтекал преди 3 години. Къде го най-добър дом? 14.8.2010. Ето виждате 14.8.2010 най-добро. Така. Фридъм ще се жертва за вас, така че искам много харесвания. Виждате лъжицата с канела. Така, аз бях Благот и нека Фридъм започва. Значи, какво трябва да направя? Да издеш. Какво стана, Фридъм? Значи, не пробвайте това от дома.